Това е пресечката на танчето на улицата. Да. Там ни е ЖП линията. ЖП линията е. Не, да кажи нещо, не, да как ти харесва ли? Просто страшно ми харесва. Абсолютно съм стресната, трогната и очарована и съм си като вкъщи и хора. Аз разбрах за себе си, аз съм с ромски происход. Ти си? Аз съм с ромски происход, обичам ги тия хора много. А ти си една Флодорада. А ти си още по-голяма Флодорада. Я да видим ЖП линията. А ти се казваш Бацка. Идвам. Направо обичам да видите. Те са адски супер. Моля те, не. Снимам те през цялото време си вътре в кадър. Обичам новините и са адски супер. Ти ще станеш ли журналистка като пораснеш? Да, ще стана. Може и да стана бабичка. Бабичка ще станеш, със сигурно ще станеш бабичка. Сигурно. Обичам много Неда, така че и късмет след тях. Идвам винаги. А я кажи, Кайо, какъв ти е, мамо? Кайчето какво ти е на тебе? Брат. Близнак ти е даже. И винаги ги му давам шегарчи, крачета, Няма да момичешки, настинам. момчешки. Това дете ще стане телевизионерка. И много обичам, когато влака идва, да Ама минава ли влак от да тук, правя бе? чао. Тук И минава влак, готово. чакай откъде да минем. Тук минава, кога минава влак тук? Когато има бариера, то минава. За къде отива влака? Откъде идва? Сандански, за Кюстендил. Нормален влак ли бе? Да. Стига бе. Внимавай да нападнеш Няма матки. как Благодаря ще ти. Ето, там има друга веселба. И сега се връщаме обратно. Ти направят диск да го гледате, моля се. Аре, трябва може. То се много готово. А Ивчо ли? Много готово. Много са. Точно Сладки и внучи. този е красив като... Как? Значи аз за танчето гарантирам от всяка реча. Там при каруцата. Чакай, аз видео правя, видео. Ама и аз искам някой да ме снима. Дай на мене малко и отива.